Здравейте, колеги! Днес е 23 март, хубаво слънчево време, температура около 15 градуса. Ще направим пролетен преглед на кошерите, да видим в какво състояние са, най-вече алпийските кошери, Роже де Лон. Последно един бърз преглед им направих на 17 февруари. Имаха пило, майките са там, така че ще видим сега какво е състоянието и ако трябва ще ротираме корпусите. Като ето тези десетаци да дам блати, те ще видим да ги стесниме, за да може другата седмица може би да подложиме по един корпус алпийски, да прехвърлиме майката, за да може вече и тек да ги прехвърлиме в Роже де Лон. В момента цъфти джанката, ивата и там кленовите различни. Добро развитието има. Паше има прашец, развитието е добре. И сега ще видим какво състояние са. Гледаме, че има и много мравки са тръгнали. Мравките са тръгнали. Изяли са една питчица, сложена преди 2 седмици, 3 седмици са я изяли. И има още тук какво да се сваля. Явно си имат, сега ще видим какво е положението. Гледаме, че са изпълнили тук между рамия. Сега ще видим какво е положението с така. И сега да видим какво е положението. Тук. Те си имат още мед, си имат в горните пити си имат още медец. Тази си е още с мед. От миналата година в горния корпус имат. Значи може и да не се слага вече. Тази с мед. Прашеца в нея ще трябва да разпечатаме малко. Тук вече не видим какво е положението тук. Пил. Цялата наснесена с... Явно се е излюбила млада пчела, защото това беше преди на 17 февруари беше с пил. Люпещо се, сега вече е наснесено и е с... Цялото е с яйца и пил. Така. Люпещо се пило, излюпено пило и люпещо се по края, а по средата тук е наснесено от майката. Тук по същия начин, по периферията е наснесено цялото. Тук по средата, където се е излюпило също. Така, втора пита.
Трета пита същото. Наснесено тук, където се е излюпило по средата. И тук навсякъде люпещо се. Тук по същия начин наснесено. Това е миналогодишна отводка. Трета пита с пило. Четвърта пита, пило, люпещо се по средата и наснесено от майката. Да, и тук наснесено, където се е излюпило по средата. И добре. Четвърта пита с пило. Това е прашецова. Пълна с прашец от сега. Навнесен. Перга. Да. Така, и ще направим ротация. Първата ротация ще я направим. Това горното корпус ще го прегледахме. Има 4 пити плътно от до с пил и 3 пити с медови прашецови. Ще го смениме. Запълним арчелар горния корпус. Виждаме, така че ще го ротираме с долния. Долния би трябвало да е поизпразнено. Да видим само какво е тук положението, за да може майката да се качи горе да го смени. Те са празни. Те са празни пити. Да, поизпразнени и тук не има някъде. Семейството е било тук. Ето и тук. Тия са от прехвърлянето пити по старички. Те ще бъдат подменени. Ето тук поизпразнени. Майката няма. Ще се качи горе вече да работят горе. Празнички. Пити. Миналата година заградени. Да. Да. Празни пити. Ще ги ротираме право отгоре. Този слиза пръв. Така. Чистваме дъното, ако има нещо. Всичко е чисто. Така. И си връщаме корпусите на място. И това е за сега. Манипулацията, която ще направим, ротация само на двата корпуса, на всичките ще минеме, на роже делоните
а вече към след 10 на 12 дена или ще извършиме другата втора ротация, пак да смениме местата, или вече ще почнем да разширяваме с основи. В зависимост от каквото стане, нали, цъфтежа. Ето я майката в момента снесе първото, на смисъл яйце. Ето я отива оттам. Ето я майката с белата точка. Търси къде да снесе яйце. Където се люпи тя. Така. Но тази е 2017 година майка. И тази година ще трябва да я смениме. По-бавничка се вижда, но иначе добре се е. Така. Ето тук на това Роже Делон бех поставил тук преди една седмица да пробвам да видим дали ще се качат в милеровите хранилки от Саравски. Гледам, качват се. Захар бех сипал заедно с питка. Качват се, взимат. И така. Значи, добре. Такова си. Така, сега това семейство да дам блат. Ще трябва да му поставим, защото искам да премина на Роже и ще бъде под един от тези начини. 5 рамки са с пило и 2 с медови прашец. Стеснил съм го. Изрезал съм тук отвор, колкото е корпуса на рожето, и ще го поставиме. Така. И сега ще поставиме така плътното, което е изрязано. Сега ще взема корпусчето. Роже Делон и ще го поставим директно върху рамките. Така. Може да се снимаш тук да види, за да видим да се качат майката и пчелите отгоре. Да се качат. Като съм сложил тук и да видим две основи миналогодишни, дали ще ги градат. Така, след което слагаме един корпус рутов. Слагаме един рутов корпус, просто да сложим един капак върху него и така ще чакаме майката да се качи горе, ще проверим, като се качи ще подлагаме вече отдолу основи и така.